Проблем пък за хора, живеещи в малко населено място. В най-горещите дни жителите на родопското село Малка Арда останаха без вода. Защо при положение, че водоемът, от който черпят водата, е пълен, че чешмите им остават сухи, разказва Елена Павлова. Да, газим жадни хора. Хората в това малко родопско село се шегуват, че както при политиците, така и в Малка Арда е въведен ротационния принцип. Тук един ден водата се пуска в едната махала, а на следващия в другата. И така вече почти месец. За да се справят с безводието, семейство Блатеви са инсталирали цистерна в двора си, купили са и хидрофорна помпа. Децата ще дойдат утре малки на гости, дъщеря ми са тук от чужбина и няма как да дойдат тук да живеят, защото нямаме вода. Ето го и хидрофорът, тъкмо сега го вързах. Жителите се чудят как ще живеят с това безводие, защото през лятото селото е пълно с гости и туристи. От София идва. Човека идва от Ямо със семейство. Имаме хора от Германия. Други дойдоха и си заминаха. От трети, някой горната махала от 30 миналия месец няма вода. На режим. Нещо ужасно. Има вода, но не стига до тук. Що? Защото няма ВИК. ВИК го има на хартия. Всичко е оставено на съдбата. Проблема е в стария тернито водопровод, който не е поддържан 40 години. Кметският наместник Митко Шехов е поел ролята и на служител на ВИК. Всеки ден пуска, спира и пренасочва водата към махалите. В горния край на селото питейна вода има докарана водоноска за ползване на лични нужди, но хората трябва да си изперат, да минат през банята. Това е малко трудно. След намесата на община Баните проблемът е открит. Корени на дърво са разбили една от етернитовите тръби. Беше открита една много сериозна авария по трасето на довеждащия водопровод към населеното място. И се надяваме в рамките на 24 часа да се акумулира достатъчно вода във водоема, за да може да се възстанови нормалното водоподаване към населеното място. Хората в Малка Арда обаче се притесняват, че водата отново няма да стигне до всички махали. За тази сутрин Елена Павлова.